Здравейте, вие сте с най-новия член, а това съм аз, Лудия убиец БГ. Днес с вас искам да се запознаем. Това е второто видео. Първото беше Time of Dying. Съжалявам, малко се хремах. Така, ние ще се запознаем. Скоро ще кача някои клипчета на Minecraft, обаче ще е на Creative. Гледам съм клипчетата на Little Lion, обаче да не се разсъди, ако види това клипче. Моля се, да не се разсъди, обаче искам и аз като него да направя Creative. Отдавна бях си измислил това, но обаче като видях клипчета му, за малко ще да се откажа. И така. Значи сега, първото, което иска е само да не мога на клеветите за това, че не съм знаел, че той е правил Minecraft Creative. Затова аз ще строя къщи. Не като неговите постройки, аз ще строя къщи. И долу в коментарите бих желал само да правите така. Да казвате дали ви е харесала, да харесвате, ако не ви е харесала, да съскрайвате и така. Това сега мисля, че беше. Аз се запознах с вас, вие се запознахте с мене и мисля, че това беше от мен за сега. Ще се видим в Minecraft Creative и Little Lion, да ви се разсърдиш, ако гледаш това клипче. Моля.